Прозорец, който осигурява едновременно максимална икономия на енергия, най-висока степен на защита от взлом и шумоизолация. Това вече е възможно и в България със специалните профили Geneo на REHAL. За да бъде прозорецът сигурна преграда срещу шум и взлом, обикновено в него трябва да има стоманена армировка. Но тя пък пречи да се постигне висока степен на топлоизолация. Високотехнологичният материал RAL FIPRO, от който са изработени профилите Geneo, се справя с този проблем и осигурява прозорец с най-добрата възможна топлоизолация, който ефективно спира шума и крадците. REHAL е световен лидер в производството на полимерни части за автомобили, включително болиди от Формула 1 и самолети. Пренасят десетилетния си опит и в производството на профили за прозорци. Резултатът е стъклопластът RAL FIPRO. Тъкмо той прави профилите Geneo уникални. Високотехнологичният многослоен влакнест материал придава максимална стабилност на сърцевината на профила и е единственият по рода си предлаган към момента на пазара на прозорци. За да могат профилите Geneo да покажат всичко, на което са способни, трябва да бъдат монтирани по немските стандарти на REHAL. Ако подменяте старата си дограма, първо остатъците от нея трябва да бъдат добре почистени от отвора, в който ще бъде сложена новата. Задължително е рамката да бъде позиционирана правилно спрямо отвора. Всички прозорци се нагласяват така, че да са на една и съща височина от пода. След като нивелират покаже, че новата рамка е позиционирана добре, тя се фиксира в ъглите с пяна. Много е важно да се знае, че пяната не е крепежен елемент. Тази задача изпълняват подходящи дюбели и винтове. Поради това, че Geneo няма стоманена армировка, отворите за дюбелите се пробиват с шаблони. Така е сигурно, че ще минат през специалните камери на профила, през който той се захваща за стената. Винтовете трябва да бъдат поставени на 60 см един от друг по цялата обиколка на прозореца. Според изчисленията на германските експерти, само така се гарантира, че дограмата ще поеме натоварването на собственото си тегло, на допълнителната тежест, когато прозорците са отворени, и на вятъра. След стабилното закрепване с винтови и дюбели, фугите между стената и рамката на прозореца се запълват с пяна. Специалните изолационни ленти гарантират, че с течение на годините фугите ще си останат все така добре запечатани. Плътната преграда за енергийните загуби може да се подсили, като в профила Geneo се поставят термомодули, които допълнително подобряват топлоизолационните качества. Geneo е достъпният и в България профил, сертифициран за пасивна къща. Едновременно с перфектната топлоизолация, прозорците от профили Geneo осигуряват и най-високата степен на шумоизолация, която досега не беше възможна без използването на метална армировка. И без стомана материалът RAL FIPRO и иновативната конструкция на профилите Geneo гарантират второ ниво по скалата за степен на защита от взлом, а при допълнителни мерки покриват и най-високото ниво – проникване с кози крак, например. Когато към уникалната здравина на Geneo се добави армировка, профилите могат да бъдат използвани за изработването на толкова големи отваряеми части, колкото досега беше невъзможно с PVC дограма. В случая крилото на този прозорец е с размери 250 на 130 см и с тегло над 100 кг. Високотехнологичният материал, от който са изработени профилите Geneo, позволява свобода на фантазията не само за размерите, но и за формата на прозорците и витрините. Въображението на собствениците и архитектите е напълно свободно и по отношение на цветовете и покритията. Трите уплътнения с изцяло нова концепция пък намаляват значително натиска на затваряне при постигнато максимално уплътняване. Спазването на немските стандарти за качество на дограмите и монтажа най-добре могат да осигурят оторизираните REHAL партньори. Гаранцията идва от годишните одити на качеството на производството им и текущия контрол на производството и монтажа. Непрекъснатото повишаване на квалификацията им в REHAL Академия ги прави отлични консултанти в областта на енергийната ефективност, безопасността и комфорта. Компетентната фирма, която има право да се нарича оторизиран REHAL партньор, се отличава по този знак, а контактите на всички оторизирани партньори на REHAL са на този адрес.